Златото проби прага от $3500 за троюнция на фона на залпа, който видяхме от страна на американския президент Доналд Тръмп, също го управителя на Федералния резерв Джером Пауъл. Също време виждаме поевтиняване на долара. Златото продължава своя възход на фона на митата на САЩ, които бяха наложени на Китай, както и налагане и оттегляне на митата, което видяхме, които бяха обявени всъщност на 2 април. Остават митата в размер на 25% върху вноса на автомобили, алумини и стомана. Темата ще коментираме тук в студиото с Крум Атанасов, основател и собственик на iGold. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че сте тук при нас. Как ще коментирате това, което виждаме сега на пазарите? Отново спадове виждаме на борсите, покачване на долара на фона на тази атака, която виждаме на американския президент Доналд Тръмп срещу гуверньора на ФЕД. Основната доста е ясно към днешен момент. Митата и тази търговска война, която започна да води Тръмп, общо взето говорят пределно ясно за рецесия. При рецесия, при очаквания от рецесия, не при реална рецесия, при очаквания на рецесия, съвсем нормално е златото да прави тези ръстове, въпреки ръста на долара. Така че това, което виждаме в момента и което видяхме сега по време на великденските празници, беше един невероятен булран на златото. Всички пазарни участници са практически лонг на злато. Ние не сме виждали толкова лонг позиции, не знам от колко отдавна, което означава, че всички пазарни участници анализират рецесия и респективно там са лонг на самото злато. Това е, което виждаме в момента, ясно и точно. Има богат опит исторически с митата и се знае, че една подобна търговска война общо взето би навредила не само на останалата част от света и на самата Америка. Самата рецесия 1929 година идва в частичност в следствие от подобна политика с високи мита към основни търговски партньори. Така че това са очакванията и това са причините за този ръст, който виждаме на златото в последните 4-5 дни. И всъщност това, което виждаме, е една атака срещу независима институция и се създава един юридически прецедент. Визирам атаката срещу Федералния резерв. Изобщо това разклащане на доверието, това ще допринесе ли до по-големи ръстове, включително на златото и респективно за срив на борсите? Малко отзвук има сравнително в България, но реално погледнато администрацията на Тръмп, тя разклаща абсолютно всички институции, всички checks and balances, които са изградени в Америка. Всички watchdogs в момента нападнати буквално. На мястото на въпросните watchdogs са поставени свои хора, лоялисти. В момента се манипулира какво ли цената на всичко практически и то се прави по най-бруталния начин от самата администрация на Тръмп. Така че атаката върху Федералния резерв въобще не е нито нещо неочаквано, нито нещо ново като политика. Няма административна част в САЩ, която да не е атакувана от Тръмп. Ние знаем и за протестите, които са из цялата страна и така че абсолютно да, всяко едно такова нещо, при което президент си позволява буквално да атакува Федералния резерв и да разклати Федералния резерв. Един Федерален резерв, който се справи чудесно по време на пандемията, по време на следващите процеси, успя да овладее инфлацията и така нататък. В момента е атакуван от президента на САЩ, което вече на фона на всичко останало не мисля, че изненадва някой. Отвъд, може би, някаква личностна фиксация, която има между Тръмп и Джером Пауъл, именно за това ли допринася всъщност изобщо
критиките на Тръмп са насочени към намаляването, към политиката на Джером Пауъл, изобщо под неговото управление, за намаляване и по-смел подход в намаляването на лихвите. Как това ще се отрази на движението на цената на златото, тъй като знаем, че има някаква корелация при историческото намаляване на лихвите? Ние видяхме ясно, че политиката на Федералния резерв беше задържане на намалянето на лихвите. Защо задържане? Защото се очаква инфлация при тези мита. Реално погледнато, митата довнасят инфлация в САЩ. И съответно Джером Пауъл направи най-умното, което може да направи, да задържи временно свалянето на лихвите, за да види какво ще се случи и да реагира спрямо хаотичната ситуация, която създава администрацията на Тръмп. Тръмп може и да иска сваляне на лихвите, но това не е най-разумното нещо. В следващия момент най-разумното нещо би било всъщност да се вдигнат лихвите, защото при увеличаване на инфлацията, при намаляне на експорта, при намаляне на туризма, в момента има данни, които казват, че цели основни страни, хората няма да пътуват за САЩ и не искат да пътуват за САЩ. Канадци, немци, въобще европейци, японци и така нататък. Се очаква рецесия плюс увеличаваща се инфлация. Най-неразумното нещо би било да сваляме в момента лихви. Те трябва да бъдат дигнати, за да бъде укротена тази инфлация, която се очаква. Така че то не е нещо ново. Тръмп започна и предния си мандат по същия начин с атаки върху Пауъл и неговата политика, макар че самият той назначи Пауъл. Пак не сме очудени, няма прецедент в случая, няма новина. Можем ли да говорим вече за някакъв вид процес на дедоларизация? Имам предвид изобщо разклащане на доверието към американския долар като актив убежище? Нормално. Сега в момента всички започват по програма да махат американски държавни ценни книжа. Както Канада, така и Япония и Европа. Най-вероятно Китай също ще последва. Той дори заплаши, че ще изхвърли едно голямо количество американски държавни ценни книжа. При партньорите на САЩ това не е защото те искат да дедоларизират света, просто те нямат друг избор, трябва да защитят себе си. И единственият начин е постепенно изхвърляне на американски ДЦК. Така че да, има тази възможност. Американският дълг да претърпи сериозни поражения. Това ще тласне ли още повече централните банки към закупуването на злато? Процес, който виждаме всъщност от... Няма какво друго да купят, когато изхвърлят държавни ценни книжа. В смисъл, те в момента, така или иначе в последните години, балансите, резервите на централните банки се заместват, държавни ценни книжа се заместват с злато. Това, което виждаме в последните години, тези големи покупки на всички централни банки, не само и противниците на Запада от БРИКС, ами и страните в Европейския съюз и в НАТО, това, което виждаме е точно това. Заменяне на различни държавни ценни книжа с злато. Смятате ли, че златото може да задмине долара като стратегически резерв изобщо? Или по-скоро е рано да се правят такива смели прогнози? Не е изключено, но определено трябва да мине доста време. Златото още миналата година задмина еврото като стратегически резерв. За пръв път видяхме повече акумулирано злато в централните банки, отколкото евро. Но долара пък като резервна валута беше значително повече и от златото, и от еврото, така че в дългосрочен план не е изключено, да. Като споменахте еврото, се заговори за придаване на все по-голяма тежест на еврото като стратегическа и резервна валута. Възможно ли е пък еврото да придобие такава важност и тежест и да замести долара? Само по себе си може части от доларовите резерви от американските държавни ценни книжа да бъдат заместени с евро, но реално погледнато еврото не е нещо по-различно, отколкото е долара. То по същия начин е валута, която е фиатна валута, работи на същия фиатен принцип. Съответно знаем, че има много ДЦК в Европейския съюз, които много държави с сериозни бюджетни дефицити и с ДЦК, които са на ниво джънк, като Гърция, като Испания, като Италия и други. Така че общо взето не мисля, че би се променило към момента
това съотношение драстично и според мен златото ще продължава в резервите на централните банки да бъде в по-големи размери, отколкото еврото, сумарно и тотално за всички страни по света. Отвъд действията на Тръмп, ако погледнем, всъщност действията на Тръмп ли са единствения фактор, които допринасят за тези ръстове на златото, или има и други фактори, които тласкат инвеститорите към закупуването на златото в момента? В конкретния момент Тръмп представлява най-сериозния проблем и всичките му хаотични действия, независимо дали те са свързани с вътрешната политика на САЩ, с външната политика на Америка като цяло, и позицията му относно войната в Украйна. И независимо с това дали има някаква логика в действията му или няма. В момента Тръмп е основният фактор, който създава хаос на цялата световна сцена по всякакъв начин. Когато говорим за войната в Украйна като източник на геополитическа несигурност, в сряда предстои една тристранна среща между европейски, украински и американски официални представители, която ще бъде проведена в Лондон и там ще бъде обсъден вече мирен план за прекратяване и трайно прекратяване на огъня в Украйна и за прекратяване изобщо на руската инвазия. Смятате ли, че това ще е достатъчно, за да се елиминира един такъв геополитически риск и как това ще повлияе пък на златото? Аз съм с по-специфично мнение по въпроса, което малцина споделят, но при мен разбиранията са такива, че всяко едно временно примирие и договорености с Русия биха довели до нищо повече от ситуацията с Одеската криза през 1938 година, когато Чембърлейн и Деладие на Великобритания и Франция единствено подаряват Судетска област, която е част от Чехословакия на Хитлер, с идеята, че там има етнически немци 3 милиона. И респективно след сключване на това примирие, Чембърлейн се прибира в Великобритания. Известен е там снимката с това как дига и казва, ето го подписа на Хитлер, вече ще има вечен мир в Европа. Постигнали сме споразуменията, Хитлер получи каквото иска. Знаем какво става след 1938 година. Хитлер нахлува в Полша с словашки войски, не с немски, от далеч по-удобна позиция Чехословакия, която вече е превзел цялата, след като сме му подарили Судетска област, и използвайки най-мощната военна индустрия в света към момента, чехословашката. Така че примирията с Путин биха били единствено време за Путин да презареди, както се казва, или да може да се вдигне на крака, защото те също имат сериозни икономически проблеми заради войната в Русия, и да продължи възхода си нататък. Ние знаем за множеството предупреждения, както от НАТО, така и от Европейския съюз, че целта на Путин далеч не е само Украйна и влизане в Европа. Дори в Германия се готвят в момента за така сериозни неща, които се случат в следващите години. Да погледнем сега и към среброто, цената на среброто, изобщо за корелацията между цената на златото и среброто. Ще помоля колегите също да пуснат графиката, която сме подготвили. В това съотношение, което виждаме на графиката, това предвещава ли някакъв вид рецесия, тъй като се появиха такива прогнози, че именно такива движения и такава разлика между цената на златото и среброто предвещават рецесия? Не, напротив. Това, което виждаме на въпросната графика, е нещо съвсем различно. В момента виждаме цената на златото в синьо и цената на среброто в оранжево. Това, което може всеки един да види с просто око на графиката, е, че двете цени са доста ясно корелирани до 2004-2005 година. 2004-2005 суровинния скок преди кризата. Златото прави ръст, среброто прави по-голям ръст. След това отново виждаме кризата 2007-2008. Виждаме върха на златото 2011, където среброто прави много по-голям ръст, отколкото на златото. След това обаче има едно събитие, което е много важно да се отбележи на тази графика, че през 2013 година централните банки решават, че няма да държат сребро повече като актив, понеже е с много малка капитализация, много лесно манипулируемо е, и съответно го изхвърлят. Централните банки престават да трупат сребро и те вече не са участник на този пазар. И след това ние ясно виждаме вече как среброто пада и остава трайно зад златото в процентни изражения, които може да ни покаже таблицата.
нали, графиката. След това виждаме кризата в сиво 2020 година, COVID-кризата, където златото прави първия си връх. И там среброто вече, както виждаме, не го надминава. Едва го достига в процентно изражение, не го надминава. Не прави тези ръстове, които е направило 2004-2005 или 2011 година. Напротив, изостава зад златото в процентни изражения и в момента вече тази вилица все повече се отваря между цената на златото и на среброто и причината е, че централните банки не купуват сребро. Така че в момента среброто е един чисто индустриален актив, не е монетарен актив. Да, той все още има някаква корелация с златото, но никога повече няма да достигне, нали, тези върхове, които е достигало преди, просто защото централните банки не са участник на този пазар. То се ползва за фотоволтаици в автомобилната индустрия, малко в електрониката, за бижута, които не са модерни, за вилици и лъжици, но не е монетарен актив. Така че разпространяват се, нали, доста, как да го нарека, мнение от инфлуенсъри, че видиш ли среброто било 1:100 с златото в съотношение, пък някога си било 1:20 или колко било подценено и прочее. Не, то не е подценено. Идеята е, че просто централните банки не го искат и няма кой да поема тези огромни обеми сребро, които се изсипват на пазара. Така че среброто не е това, което е било до 2013, просто вече чисто индустриален актив. И при една рецесия индустриалните активи се сриват. Именно тази цикличност, която виждаме в среброто, защото масово се използва за индустриални цели, нали така? Масово за индустриални. Основно няма нито една централна банка не купува сребро като хедж срещу риска. С две думи, то не е монетарен метал вече. Това, че може да е бил хиляди години монетарен метал, не означава, че е в момента. И шансът централните банки да започнат да купуват сребро е нулев, защото той е толкова лесно манипулируемо. Той е много малък пазар с много малък кап, много малка капитализация. И банки като JP Morgan, които неофициално се водят централната банка на среброто, те го манипулират по много лесен начин. Шортват го на леварич непрекъснато и имат големи позиции, за да може, ако има шорт сквиз, да могат да ги покрият с физическо сребро. Така че среброто няма някакви големи шансове в идващите времена. Напротив, аз очаквам срив дори при среброто, ако дойде рецесия, и то много сериозен, може би до 50%. Евентуално при налагане на мита и на други металите, като вече виждаме върху суровини като алумини и стоманата, говори се дори за мита върху златото? Мита върху златото биха били така нещо доста радикално и доста абсурдно. Не очакваме реално мита върху златото. Имаше едни такива страхове, че Тръмп може да наложи, но това е монетарен метал, който не би трябвало да има каквито и да било мита върху него. Но върху индустриалните могат да бъдат наложени мита, безспорно. Буквално виждаме как прогнозите, които финансовите анализатори публикуват, включително швейцарските гиганти от UBS, очакваха цена от $3500 за троюнца на златото до декември тази година. Виждаме, че за кратко премина този праг още сега. Друга прогноза от Американската инвестиционна банка Goldman Sachs, която е малко по-дългосрочна, прогнозира $3700 до края на годината и $4000 до средната на 2026 година. Изобщо могат ли да се правят такива прогнози, толкова смели прогнози, защото виждаме, че картината е много по-динамична с това, което видяхме от уикенда с изявленията, включително на Тръмп към Пауъл, изстреля на практика златото на $3500. Ако трябва да призная, аз лично сбърках. Не съм давал такава прогноза. Напротив, моята прогноза беше доста по-консервативна. Всичко е възможно по времето на Тръмп. Никой не очакваше, че дори при неговото избиране той може да започне такава абсурдна, всекупна, целомащабна война търговска с целия свят. Така че нищо не е изключено. Да. Дори самата администрация не дава ясен сигнал дали това се използва с цел да изплашим останалите страни и да наложим някакъв контрол, или реално тези мита ще продължат. В смисъл, самата администрация не дава ясна посока на финансовите пазари. И финансовите пазари нямат друго какво да направят, освен да се защитат. Това става, когато злато лонг за дълъг период от време. Така работи. Много ви благодаря за това включване и участие. Мой събеседник беше Крум Атанасов, основател и собственик на iGold.